Добре дошли, уважаеми дами и господа! Добре сте ни дошли, скъпи гости, скъпи приятели, уважаеми изложители! Преди известно време си поставихме една идея – да съхраним българското, да въведем всичко онова хубаво, което расте на тази държава, да го има, да битува, да възпитаме децата си в духа български, да ги накараме да мислят по-български, да вярват, че това е най-хубавото място, на което могат да живеят. Чрез този фестивал Семе българско ние искаме да докоснем всички вас с нашата идея. Идеята да го съхраним, да го възродим, да го накараме да живее, да станем достатъчно известни по цял свят и това да е причината, която и онези, които вече са напуснали страната ни, да се връщат тук, защото няма нищо по-хубаво от българското. Уважаеми съграждани и гости, имам удоволствието да ви кажа добре дошли на втория национален фестивал Семе българско, който за втора поредна година провеждаме тук, на територията на парк Казармите. Радвам се, че тази година разширихме доста пределите, обхвата на фестивала. Има много повече участници. Тази година съчетахме и празника с утрешния, също един от най-светлите празници, 24 май. И в двата дни сме подготвили много богата програма и се надявам всички вие да намерите своето място тук в тези два дни и когато си тръгвате да отнесете със себе си къщи от нещо, което намирате за най-българско. Наистина идеята на този фестивал е да съхраниме традициите. Защото ако си спомнете, преди 20-30 години всичко беше такова, каквото е било преди 100, 200 или 300 години на нашите земи. Не става дума само за храната ни, за семената ни, за земята ни. Става дума и за отношенията ни, и за ценностите ни. Затова и фестивалът Семе българско има една такава много по-дълбока цел. Целта е да предадем щафетата на децата си. Защото ние сме тези, точно това поколение, което живеем в свят, където границите падат, където глобализацията залива в положителния и в отрицателния смисъл на думата. И точно ние сме отговорни да продължим щафетата, защото ние сме това, което са нашите корени. Светът е прекрасен, но ние ще бъдем още по-силни, още по-устойчиви, още по-можещи и знаещи, ако сме българи и ако сме това, което сме в действителност и което ни е завещано от предците ни. Нека българското семе навсякъде, всяка година, на всеки, който можем, го посяваме, за да имаме национална идентичност, за да бъдем единни и за да бъдем по-смели като гражданско общество. Това е много важно. Всички искаме да живеем в по-добра държава. Добрата държава, уважението обаче се изгражда и ако имаме единен български дух и ако бъдем по-смели. Това е важно за всички. Искам просто да го кажа като реплика на думите на организатора преди малко. По отношение на моите задължения в момента и вижданията, които имаме, искам да кажа, че в момента това, което променяме в законодателство, хранително, в която е да било политика, е само в една посока. Нека изберем и защитим българското. Надявам се в скоро време, след съответните промени, вие в магазините да може да купувате продукти с българското знаме, което ще означава, че продуктът е произведен с български суровини.
Второ място в конкурса стихотворение на тема "От кълна до върха все българско" връчваме на Крум Иванов Табаков. Аплодисменти за Табаков! Дали е тук Случва се и така, ама няма нищо чупливо. Това е най-хубаво. Господин Табаков, докоснахте ни, развълнувахте ни със своето стихотворение. Радост е за нас, че продължаваме да провокираме хора като вас да мислят в тази насока. Вашето послание към всички тях, младите хора днес. Бих казал съвсем кратко, нека българското семе да сеем на българска земя, иначе ставаме генно модифицирани българи. Да запазим българщината. Много ви благодаря, това е вашата грамота. Аплодисменти за Табаков, браво! Заповядайте, и това е нашият подарък към вас за вашето участие. Продължавайте да бъдете толкова талантлив, наистина страхотно стихотворение. На всички вас, съвременни будители, желая със същия този неугасващ огън да продължавате да развивате и да съхранявате българската наука и култура. Бъдете здрави, щастливи и успешни. Честит празник на българската просвета и култура и на славянската писменост. 1, 2, 3. Нека символиката на този хубав български празник да лети, да има красота, да има много щастие, да има здраве, любов и късмет във вашите домове. Да е честит празникът ни, 24 май. Денят на словото, денят, в който всички ние казваме, че това е най-хубавият български празник. Искам да ви благодаря на фестивала Семе българско за това, че са дълбоко съпричастни с нашата кауза. Така заедно ще направим България едно по-добро място за живеене на нашите деца. Нека бъде светлина в сърцата ни и нека се раждат повече задоволни деца. Честит празник на всички! Благодаря ти, Даниела, благодаря, скъпи родители, за това, че днес сте с нас. Отново ви призовавам да дадете своята лепта на нашия благотворителен базар, където се включиха немалко деца, които изработиха различни предмети, сладкарски къщи, които предоставиха сладки изделия, за да може днес да станем съпричастни към една кауза, да дадем един живот. Това, на което ставаме свидетели днес, на българският фестивал Семе българско, да съхраним българските традиции, да ви поканям всички вас на най-българското хоро с най-българският ансамбъл Българе. Международна кампания "Аз харесвам българските народни танци", начело с танцорите на ансамбъл Българе, организираме сега. Всички те се хващат на хорото, заедно с всички нас тук по време на парк Казармите, където се случва фестивал Семе българско. Заедно ще извием най-дългото хоро, така както ще го направят всички хора по целия свят точно в този момент на днешният голям празник, 24 май. "Аз харесвам българските танци" е международна кампания, която е част от инициативите на ансамбъла, която те организират и ни канят днес всички ние да се хванем на българското хоро.